През 1868 година Христо Ботев се запознава с Хаджи Димитър и Стефан Караджа. На 2 август 1868 година тук на това място загива великия българин Хаджи Димитър. Жив е той, жив е там на Балкана, потънал в кърви лежи и въшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя на две струшена. Очи тъмнеят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спрямо сърдито пече. Жатварка пее нейде в полето и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте рубините с тъжни песни. Грей ти слънце таз робска земя. Ще да загине и той е юнак, но млъкни сърце. То, с който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небе, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Денем му сянка пази орлица, и вълк му кротко раната ближе. Над него сокол, юнашка птица, и тя се за брат, за юнак грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен, гора зашуми, вятър повее, Балкана пееха и душка песен. И самодиви в бяла премяна, тихо нагазят трева зелена, и при юнака дойдат да се. Една му с билки раната върже, друга го плисне с вода студена, трета го в уста целуне бърже. А тя го гледа и той я гледа, мила за смена. Кажи ми, сестро, де е Караджата, де е и моята вярна дружина? Кажи ми, пак ми вземи душата. Аз искам, сестро, тук да загина, и плеснат с ръце и се пригърнат. И с песни хвръкнат те в небесата, лечат и пеят дурдел съмнат, и търсят духът на Караджата. Но съмне вечер и на Балкана, юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана, и слънцето пак пече. Гинчо Любомиров Гичев, град Нова Загора, Христо Ботев.